Признание от публиката. Какво по-хубаво за един изпълнител? Благодаря ти от сърце. Наистина се оказва, че това са едни от най-хубавите награди. Признанието от публиката. Всъщност, хубавите участия в нощните клубове и не само. Хубавите участия извън пределите на нашата държава. Срещите с нашите почитатели и в България, и навън. Така че, благодаря от сърце. Всъщност хората си мислят, че когато някой пътува непрекъснато до чужбина, той се забавлява, копонясва, но всъщност това е един дълъг уморителен процес. Участие тук, на път, там. Абсолютно, факт. Факт. Труден е живота на певеца, дори на артистите, те също много пътуват. Знаеш, ти си доста години покрай нас и знаеш, че всеки месец този път много измаря. Няма какво да кривя нещата. И този месец аз отново имам 2 участия извън България. Предстои ми участие в Турция. След това на 19 имаме участие в Франкфурт, Германия, с Фики, с Илян и с Живко Микс. Така че срещите с българите извън граница продължават. Аз благодаря на всички тях за това, че държа за 3-ти път в ръцете си тази награда, както и за 2-ри път получавам наградата за клубна сцена. Благодаря и на заведенията, с които работя през годината, най-вече на публиката, разбира се, защото те са моята мотивация да правя моята музика и да се старая да правя все по-хубави песни. Така. Половинката ти дава ли си съвети? Или ти на него? Все пак двамата сте от професионалния музикален жанр. Всички видяхте тази вечер, че той е неотлъчно до мен, че сме заедно навсякъде, на участия, в живота, на сцената и на едната и на другата сцена. Прекрасен е Наси. Аз му благодаря, че постоянно е до мен, че ме подкрепя. Когато имаш тази подкрепа на любимия мъж и когато те разбират, някак си работиш с лекота. Само това ти остава. Нали? Единственото, което остава е да се насладиш на работата, на плодовете и така нататък, на труда. След годежа, тази година ли ще е сватбата? Тази година, да. Тази година, но пазим всичко в тайна. Това, което излезе като информация, невярно от всичко, което сме видяли, прочели и чули. Така че ние самите така решихме, не желаем да се издава. Най-важно, разбира се, датата, защото искаме да бъде много личен празник, нашия празник. Така. Добре, желаем ти да се обичате, да бъдете щастливи, много награди и дай Боже да дойде и детенце. Живи, здрави, мерси. Дай Боже, мерси.